Уволнение, каталунски премер Карлес Пучдемон предложи на испанският премер Мариано Рахой да се срещнат извън Испания, за да разговарят за бъдещето на Каталуния. Листата на Пучдемон, заедно за Каталуния се класира втора на регионалните избори и заедно с останалите сепаратистски сили може да формира мнозинство в парламента. Следващата стъпка е незабавно да разговарям с премера Мариано Рахой, защото неговата рецепта за Каталуния не проработи. За това трябва да намерим нови начини за политическо решение на кризата между Испанската държава и Каталуния. В Испания на Пучдемон са повдигнати обвинения в бунт и подривна противодържавна дейност и има риск той да бъде арестуван, ако се върне в страната. Пучдемон обаче смята, че има решение. С решението си да отегля европейската заповед за арест срещу мен, Испанската държава всъщност призна, че няма никакви правни основания да оправдае обвиненията в бунт и противодържавна дейност. Изборите в Каталуния ратифицираха референдума, на който жителите на областта гласуваха за независимост от Испания каза още бившият регионален премьер. Той е готов да се върне в Испания, ако получи гаранции от централните власти, че няма да го задържат. Почдемон призова Европейската комисия най-после да чуе гласа на каталунците премерът на Испания Мариано Рахой отвърли предложението на Пучдемон за среща. Вместо това, според Рахой, Пучдемон трябва да се срещне с ръководството на центристката партия Гражданите, която е против независимостта на Каталуния и спечели най-много гласове на изборите. Рахой обаче призна, че каталунските сепаратисти продължават да губят подкрепа, но с по-малко, отколкото им се иска на всички в Испания. Той призова новото правителство на областта да спазва испанското законодателство. Няма да приема каквито и да било ходове, нарушаващи Конституцията на Испания, заключи Мариано Рахой.